Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на Барби Елина от филма Барби в прекъсната страна на русалките. Та, нека започнем с лицето й. Ето как изглежда. Лицето й, миглите й са истински. И тя има тези интересни сенки в тези форми. Ето как изглежда косата й. Оригинално е спусната, но аз реших да я направя на кок, както би трябвало да е във филма. Да, ето как изглежда нейният гердан, който се натиска, за да отключи механизъм, който ще покажа след малко. Да. Нейното горнище всъщност е нарисувано върху тялото й, но изглежда пак яко и има очертани ръкави с розички. По-надолу е полата й с тези висящи неща, приличат може би на водорасли, защото в този филм тя става русалка. И на краката са очертани цветя, които може би трябва да изглеждат като обувки. Цветя и пеперутка. И още едно малко цветенце отдолу. Да. Ето как изглежда механизмът на гърба й. Той се слага надолу. И с натискане на копчето тук се вдига ето така. И сега ще сложа нейните големи крила, за да покажа как става това. Крилата й са от плат. Та, ето как изглежда с крилата си. И крилата се дават надолу и с натискане на бутона. Да, мога да го правя цял ден. Да, когато става русалка, има пластмасова част, която влиза в краката й и тази долна част на крилата го играе опашката. Ето така би трябвало да е, но аз нямам тази част. Така че това е ревюто от мен. Надявам се да ви е харесало и за още ревюто на кукли Барби, Monster High и Ever After. Хай, можете да посетите профила ми.